Извинете, това явно ще го направим на две части. Така. Майко да бе! Еми, сега ще играя в кълбото. Ела, вземеш телефона. От телефона. Кажи дали добре съм насочила камерата. Хорца, мили! Дано гледайте това клипче. Ще бъде на две части. Добре, почвам клипчето. Да, казах две. Каза е така. Каза е така. Нищо карай. Аре, няма да играеш в кълбото. Някакво да те каза, имам не толкова пътата. Сплаших. Само ще им кажа нещо, нали, Марвеле, става ли? Ако имаме поне 10 абоната, Марвелто ще звъни на извънземните. Да, наистина ще звъни на извънземните, много гаден звук ще се чуе. Но няма да сега, защото не си носи другия телефон. О, как се вари. Пяни Дуспи, пяни Марвел. Няма как, защото вратаря ще трябва да пази и едновременно да снима. Честен. Оп! Не ни беше това, бе! Не ни беше това вратата! Не ни беше това вратата! Съжалявам за тия, които са със слушалки. Марвеле, не беше това вратата, беше по-натам. Не знам. Айде, ще ходим там. Добре. Пълне съм вратар, заключ първа. Добре, ти си вратар. Казах, пълне съм вратар! Казах, пълне съм вратар. Казах, пълне съм вратар! Добре, 1, 2, 3. Пълне съм вратар. Заключ първа. Оближим плюх. Избил съм върху себе си, ли? Не. Ох, бе, тапанар! Ето му вратата. Мъничка, скромно, удобно. Как ще снимам сега? Просто Ти ли си вратар? Не, просто няма да снимам. Е така, няма да пазим. Трябва да вкараме ето тази вратичка, хора. Да. Докато Сега се тя въртим. снима. Така, ние ще се въртим 10 максимум. Не, Много бързо. Върти се много 50. бързо. Не, върти се много бързо и брат 10. Няма. Няма. Искам да видя как ще реагира. И той вкара гол! Хора! Топката ми е от тука. Айде, ходи сега да вземеш топката. Добре, една. хора. Май. Напихме се. Но... Ох, Боже. Ох, Боже. Ето аз ще правим 5 пъти. 10 пъти до 10, нали? Добре, айде 10. Добре. Аха, трансфервам. Да, ти вкарваш. Добре, хостел. До 30. Не, до 10. До 20. 20. 20. 15. 20. 16. Добре, айде. 20. 15. 15. 15. Бързо. Ей, Рая! Рая! Ти види! Да. Е така надолу с главата. Не така! Рая! Ти види! Ама не така! Е така. Аз се правя! Ти правиш.
Ама това не е с надолу главата! Е, това е! Абе, ти ми кажеш, ти се върташ. Ма се въртях 30 секунди. Айде, давай! Трябва да им кажем нашите имена. Да! Бяхме го обещали в следващия ни клип да си кажем имената. И Аз на колко съм- сме години. Не, всъщност. Добре, айде, сега. Аз съм Боби. Тя е. Кажи. Аз съм Рая. И Това съм. се разбира от името. Ще се. Аз ще ставам на 10 години. Тя ще става на 11 години. Пети И- клас, аз той е четвърти. Да. И ето вече знаете за нас. Да. Няма да казваме повече неща. Това как само, нали? Е така. Как аз, само нали, да- Е така ти бутам топката и ти само, нали, да ритнеш. И я ритна и вкарам лича. Да бе, аз видях, ударих я тук в дървото. Ето тук. И после вкарах. Ох, чакайте, че майка ми ме вика. Иска пак нещо. Айде се. Хора, аз ще ви забавлявам докато те. Сега ще ходим до шибане магазин. Фак! Колко са тук? За семки. Айде, ла. Аз ще взема за малко парите. Само да си купил толкова няма захарен памук са. Добре, че не има. Бати го Аз купил. мразя. Да бе, да, не имаш толкова купил си захарен памук и после не. 15 човека го ядеме. Ама преди. Нещо. Хайде, отиваме до магазина, за жалост. И отиваме без топката. Добре. Казахме нашите имена, на колко сме години и кой клас сме. В коментарите, ако искате, напишете дали искате да ви кажем Връщаме се след. Боби Продължаваме. на път. Да, виждате, на път сме към царевичките и към... май няма захарен памук. Да бе. Трябва да няма. Да се представи. Захарен памук. Той мрази захарен памук. И пуканки. Обичам царевичка. Абе, аз изобщо всичко вкусно мрази. Да. Как мога да мрази? Мале, добре, че за байо не мразиш. Да. И спираме. Чашка. Малко чашка, средна чашка. Малко чашка. Нещо малко една, не знам. Една ли, какво? Чао хора, абонирайте се и ще направим другия Goodbye. клип. Абонирайте се, Напишете дайте в лайк. коментарите отдолу дали искате да ви кажем от кой град сме, за да ни потърсите. Добре, чао хора.